Здравейте хора, аз съм Пепа и това ми е първия клип и съжалявам за лошото качество. И така да започваме. Надявай чантата. Добре. Значи, вътре имам гъба за коса, за кок, която си направи сама. Много за коса. Парфюм на Роксан, както и да е. Слушалки за плетене. Спрей за коса на Avon. Портмонето ми. Така, в първия джоб имам ключ. Добре, нека. В този джоб ми е телефона. Имам цветя. В този джоб ми е личната карта. И пари. И някакви пари вътре. И стотинки също. Добре. Имам ролън на Дафт. Хинкал. И това беше от мен. Това е всичко, което имам в моята чанта. И се надявам да ви е харесал клипа. Ако ви е харесал, дайте долу лайк и се абонирайте. И благодаря ви. Чао!